Добър ден! Искам да ви благодаря на всички, които сте намерили днеска време да дойдете да ни посетите, да видите някои много интересни неща, много красиви. Искам да ви представя Давид Шаф, който е главният технолог на завода Сан Марко и директор за Източна Европа Леана Година. Благодаря ви, че сте дошли при нас на гости. Danas ćemo... Сан Марко е италианска фирма, италиански завод, който се намира в Венеция, който съществува под името Сан Марко на над 60 години, който произвежда най-различни системи. Давид се опита да обясни, значи това са системи срещу мухали, срещу плесен. Това са системи за защита и премахване от графити, които се рисуват по сградите. Това са фасадни системи. Това са системи за вътрешно и външно боядисане, системи значи, за дърво и желязо на нитробаза и на водна основа. И ние казваме прахови материали. Това са най-различни видове шпакловки, изравнителни смеси и така нататък. Сан Марко изнася в 50 страни в целия свят. Като от тия 50 страни има страни, с които Сан Марко работи над 20 години. А Колорифичия Сан Марко като частна фирма, значи не мултинационална компания, се намира на първото место в самата Италия, в която има 842 завода. И две мултинационални компании? Мултинационални компании или акционерски дружества. Сан Марко се намира на третото место. Значи от продажба на всички строителни материали, бои, латекси, фасади, всичко какво е свързано с стени, Сан Марко държи дял от 21% в цяла Италия. И последна покупка на Сан Марко 2010 година е нова Color. Това, което е много важно, че всеки един от тези заводи всяка година се разширява, капацитетите се увеличават и всяка година средно Колорифичия Сан Марко има ръст между 15 и 20%. Сан Марко България съществуваме от 2006 година, 21 октомври на българския пазар, като за всички тези години сме успяли да запазиме позиции, представя криза, да отвориме нови магазини, да увеличиме продажбите. Примерно тази 2012 спрямо 2011 успяли сме да ги увеличиме с 17,5%. Гордееме се с последните 2 години, правиме два най-големи обекта в България. Един е зала Арнец, втория в момента се прави, той е Американски университет в Благоевград. И това, с което най-много се гордееме, че сме успяли тази година да отворим 4 нови магазина, като един е в центъра на 300 метра от тук, на Авела Александър Стамбулийски и генерал Иван Иванов, номер 33. И след 3 дни предстои откриване на нов магазин в Велико Търново. За всичките декорации, които ние предлагаме и които произвежда завода, ние имаме едни каталози, които са направени, както сте виждали, нали, и кой вече работи с нас, знаят как изглеждат. Те по принцип не могат да покажат това, което ще изглежда на стената, то показва само горе-доле да се ориентираме къде един цвет. И ако се докосва с ръка, да видим дали е гладко, дали е грапаво и така нататък. Обаче каталога е определено, нали, че направен, за да може да се отреди един цвет горе-доле и да се надоди да видим дали е гладко и така нататък. И всяка една от тези декорации, зависимо кой ги нанася, изглежда на стената съвсем различно. Едно е да прави штуци един материал, друго е да прави Сашко или Цецко или една съвсем друга шарка и съвсем друго яче изглежда. И това можем съвсем спокойно да кажем, че това са уникатни мазилки, които изглеждат уникатно на стената. И ще покажем Марко Поло, защото е интересен за жените, които могат сами наистина да си го направят без проблем. И Кадоро, което се работи като доста има работа като декорация. Значи, тук е вече нанесена първата ръка, основата е разработена, първа ръка, значи той ще покаже втората ръка. И ще покаже на единия начин как може да стане и как може да се завърти, да изглеждат
на различни начини. С шкурка, леко се шкурат тези ръбчетата, няма да се опитвате цялата мазилка да я шкурите, защото материалът е много здрав, обаче само можете да шкурите там, където има видими мустаци. Половин милиметър и така нататък. Иска да кажа всичко е това, окей, да имаме и хубав материал, и хубав продукт, и качествено, и от другата страна хубава стена, подготвена и така, и добър майстор, обаче трябва да си имат и качествени инструменти. Това е това, което ние постоянно говорим и даваме акцент. Не може с един и същи материал да се шпаклова груба шпакловка, със същия материал да нанасяте мармурино, класико мармурино, където е гранулацията 0,7 мм графаво, и след това да вземете и да правите едно грасело или штуко венециано. Значи за определени мазилки трябва да имате определени инструменти. Първата ръка са изключително нанаса с маламашка. И има опити, некои нанаса и с гъба, некои нанаса и с четка, първо разтрива леко, обаче материалът е предназначен да се нанаса с маламашка. Значи не дейте да ползвате маламашка за кадоро, която ползвате, а с нея да нанасяте мармурино класико. Защото там материалът е груб, ще нараните маламашката и като вземете да нанасяте кадоро, тогава ще ми остават мустаци. Трябва да шкурите. Значи когато първата ръка съхне, нанасяме втората ръка материал. Както той прави на мостата, също така ще го правим и на стената. Значи в един или другия материал или има повече материал, или е още пресно. Трябва да изчакаме. Значи uvijek vrtimo gletar u svim smjerovima. Важното е да се върти с маламашката във всичките посоки, не е хубаво в една посока. Защото тогава му се обръща перлата и се получава този ефект, който е интересен. Evo, materijal je gotov, kad se usuši, metalni efekt će doći na vidjelo. Това е интересен материал за жените. Наистина е лесен, защото на нас с четка може да остане така, може да се разнесе след това с гъба, може да... Наистина техника е доста възможност има този материал. По принцип Марко Поло се нанася на една ръка. Значи покрива 100% материал, обаче ако се некъде ползва с разтриване с гъба, зависи каква е основата. Ако е по-тъмна, тогава може да се ползва още една допълнителна ръка. Значи тази техника, която сега той ще покаже, горе-долу, значи от 1 литър минава с 6 квадрата. Което казахме преди малко, че може да бъде от 6 до 8 квадрата. Зависимо от грубост на стената, дали искате да е основата нанесена върху шпаклована стена, може да се нанесе основата върху груба стена, опадна. Разбирате, може да бъде и грапава и върху шпаклована стена, грунтирана стена, след това да се нанесе основата и след нея покриваме с Марко Поло. Виждате, че той покрива 100%. Защо казвам жените, значи не е трудно, с една четка може нещо да се смени в апартамента, т.е. в пола или една стеничка или една колона, или вече как ви харесва. Защо казвам и за това? Защото довършителна работа ще бъде с гъба, нали? И ще изглежда доста хубаво. Ще се опитваме, като нанасяме материала, да го нанесеме навсекъде равномерно. Не да некъде има да натрупаме повече, а некъде да бъде по-малко. Ако искаме да направим един от ефектите, може направо да се тръпа с четката отгоре надолу или по-плеко. Povučemo u jednom smjeru, počekamo malo i onda idemo. Значи един път караме в една посока, изчакаме малко, тогава ще може да се обърне от друга посока, да кажа от лево надесно или отгоре надолу. Този материал се нанася, spužve koje koristim za... Това са гъби, които той ползва за това, може и други гъби, не е проблем. Важното е, че този материал се нанася на две ръце, дали е четка на четка, дали е четка на маламашка, дали е маламашка. Не маламашка. Malamашka ništa. Četka ili gъба? Četka ili gъба, da. Sad ću početi pričati na bugarski. Da. Neću. Znači, Easy Metal spreman za upotrebu. Znači, Easy Metal gotov za upotreba. Ja što ima četki večer čisti. Ima.
Znači ošte jedna ima. Ošte jedna četka ima. Evo ga. Znači, četka obična za nanošenje easy metala. Easy metal, samo ime govori easy metal, znači da dobivamo jako lako metalni efekt na zidu. Znači, easy metal samo da Duma govori, znači da se mnogo lecno poluči metalan efekt na stenata. Pa Prva kažem ruka. je četka na četka, prva raka, četka, vtora raka, četka. Prva ruka četkom. I sled može i četka i gb, analitika. Jeste. Bez malamaške. Bez malamaške. Bez malamaške, znači. Malamaška je na godišnjem odmoru. Vrunda, основно така. Sad ćemo. Vrunda je също to което предполага Uvijek dekorfond. декорфон. Kao što smo rekli prije za dekoracije koje se nanose. Не е казал, защото не мога сега да казвам. Не сме. Това е ти пожелавам да тормозиш друг колега. Покрива доста добре материала. Tu u dvije ruke rashodna norma materijala je negdje oko 10 do 12 kvadrata. Кажи 5, немoj 12. 10 možeš. Да се продава материјала. Разходна норма значи, на самия материал е некъде към 12 квадрата. Говориме за вършен вид на две ръце. Sad ću osušiti materijal. Evo ga, materijali su. Znate David Copperfield? Значи, това е първата ръка и служила. Каже, че и този материал трябва да оставим да съсне поне 4 часа, между 4 и 6 часа. Тоест я извади от моста, която вече била подготвена на първа ръка, защото казва, че всичките тези материали, които са на акрилна основа, Марко Поло, Кадоро и сега Easy Metal, е опасно да се работи мокро на мокро. Най-опасно е, когато е една трета вече пресъхнала, т.е. съхнала. Сега, е tako штуци, една трета е това. То е то. Значи една трета, jeste. Znači, най-добре да изставим материала да изсъхне. Vidite da materijal kad je suh, već ima, sad ne znam ako vi vidite, ima metalni efekt jer vidite da vam mijenja boju, Значи на първата ръка се даже вижда, че леко е материала, така има метален ефект. ali nema igre. Znači Няма това движение на цветовете и на светлината. Текстури. Значи това важи и за Исти Марко материали. Поло също така. Ако се обработва последния вариант с гъба, гъбата трябва да бъде влажна. Не мокра да се цели водата и ви седите колко може и с нея да се разтриват тези неща. Тук сега виждате разлика на нанасянето, значи тук движенията са широки, не можете да пуснете на стената. Не е хубаво за клиента, нали, защото бързо ще му вземем парите и ще каже, го е направи 100 квадрата за 2 дена. čuj, Easy Metal se zove Easy za to. Znači, nanijeli smo drugu ruku Нанесохме втората ръка. i dok je ona još svježa možemo je obrađivati kako god Докато е želimo. още, нали, така да кажем, мокра, Uzmemo sužu, материала докато е още влажен, тогава с гъбата правиме леки осмици. Докато материала пресне, докато не съхне, не се вижда крайния ефект. Значи това е материал също, който могат лесно да се нанаса. Показано е как горе-долу изглежда. Сега един въпрос, това миещо ли е, може да се пере по държава, така е? ovaj materijal, Marco Polo i Cadoro su sve akrilni materijali koji su perivi. Значи този материал, както Кадоро и Марко Поло, са на акрилна основа и позволяват миене. Međutim, oni će biti perivi točno toliko koliko je periva boja ispod njih. Обаче всичко зависи от основата сама, коя е сложена под тях. Значи, ако е сложено на, да кажем, на някаква основа, която не е миеща, да кажем, качествени латекси, значи има възможност да се подлупат и да паднат